тук ли беше къщичката ми? Чакайте. Тук ти трябва някаква къщичка. Извинете, но не е това света май. Това е... Той трябва да е. Имаме проблем. Аз съм умрял и сега трябва да се правя много къщичка. Епизод по оцеляване. Да, така ще е. Епизод по оцеляване. Първи епизод. Аз ще събера малко валенца. Или там каквото е. Още малко дърва. Каква дупка. Тя не е лоша. Ох, как се удари. О, не, крипър! Гарен крипър. Това беше гарен крипър. Ой, Проминам през планината. Така. Този епизод ще покажа как се построим къща. Сега събираме дървета. Още дървета събираме. Още... Трябва да съберем много дървета. След тук ще съм джампер. За малко. На 3. 1, 2, 3. Окей. Добре, спрях. Я чакайте. Добре. И сега още на валенци. Всяко да правя. Аз не знам. Сега ще се направим кирка, само да се направим да намерим място. И да вземем храна. Мисля, че не стига. Другото прасе да избяга, бе. И тези прасета го бързи. Май, каква дупка. Не, няма да слеза, не ми разпълна. Паднах. Втори път паднах. Ето и че се качих. Опа, тук нови такова прасенца. Прасенца, елате при татко. Прасенца, елате при татко. Тази вечер ще ям 4 пържолки. Пиленца, кокошки 2. И кокошката няма да я пощата. Кокошката ми още по-вкусна. Бих я нея. Още прасета. Айде. Ще има да ям на вечеря. Не е вечеря. Ще има да ям цяла седмица. Мале, колко много прасета. Ще има да ям. Бъгнах нещо. Добре.
О, не, взе да умирам. Гадост. Добре, в този епизод само ще ви покажа как ще си набавим храна, материалите за къщата, най-важните неща, за които да оцелеем. Първото нещо е храната, второто нещо е, мисля, че дървото, защото без дърво какво ще направим? И аз не знам. И още мъничко дърва. Трябва да се бере. Охо, там е край. Уха, аз чем за крави. Така, ти... И аз не знам, що го вземам. Аз съм под водата. Много яко. Ето ги кравите. Мале. Дами и господа. Толкова храна никога не съм взимал. Опа, крава. Какво стана? Извинявам се. И сега пак ще го пуснем. Извинявам се. Просто нещо стана и аз не знам какво стана. Ето. Ей така. И... зарежда. Ето. Аз ги обичам кравичките, ама скоро са прави. Все пак са крави. О, тук някаква тиква да резим. Аре бе. Трудно да ти страна. И гачи спринтера. Бързо бягам. Аз не мога да стигна, бе. Ти ми е последната крава. Ето. Добре, в този епизод ще ви кажа най-важните неща. Защото гледа, че става тъмно вече. Става вече тъмно и... ще ви покажа как да се събере храна. В случая видни вече събрахме храна. Много храна, която ни е предостатъчна. Събрахме дървета. Чакайте, това ми е къщата. Какъв късмет. Олеле. Как ли съм умрял? Въй, много готино, ето ми е къщата. Която аз не знам, що е така. Въй, намерих си къщата. Тук някакво зомби. Мири. Да, много бързо обърна да че зомбита. Така. Добре, в другия епизод ще ви покажа как ще се оправим, защото сега направо в трагично състояние. Приятели мисли. Печката я няма. Гадост. Леглото ми го няма.
За жалост. Добре, в другия епизод ще се я довършим. Тя беше на някаква къща. В другия епизод ще се я довършим. Разрушената ми къща. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте. Или поне го харесайте. И чао от мен, Мафиота БГ. Чао!